Давай, айде! Давай! Силно! Силно! Петка разправя, че едно време не мисли, само с това ти знае. Силно! На баба ти Мара всичките инжери и тигани били навън и дядо Ладен ги чакал да вижте как ще играете. Да играем. Да. Силно, тате, силно! И на баба Лилия акомпанимент. Ето, мамо, стига да да препиди, мамо. Хайде, препиди на моста. Да. Мама са отгоре на хладилника. Всички тенджери отгоре на хладилника. Поне капаците. Силно! Вики, аз не чувам тате нещо. О, Панчо, айде, боже ми се.